Това е голямо, бе. Кво стана, бе? Куновото яйце. Дарина, Дарина, ела тук, виж какво ще дам, виж какво ще дам. Здравей, татуичери! Сега трябва да преплуваме с лодка до острова. Мислехме да го минаме с гащеризони, обаче Дунава се е дигнал поне с метър в отвес. Чакаме Ники и отиваме на острова на прасетата, там да видим следите от прасета, защото след 2-3 дни влизат ловджиите и ще стане страшно. Тръгнат ли ловджиите, тръгва и штукът. А дали ще срещнем праце и ще ядем щраусово яйце, ще разберете след малко. Ай! Пристигнахме в джунглите. Запалиме огън и да сготвиме яйцето. Сега да видим как ще го щупим първо. Стигнахме, Ники. Топ G. Не, миналия път отидохме на слънчака, който още толкова в друга посока. Бото е с метър и половина, два в отвест. Ще е интересно, надяваме се да има риби, въпреки че много се е разлява водата. Е, тук вече нагазихме в джунглите, за съжаление не може да минем по тревата. Ние от тук няма как да минем. Е, оттам трезво. Не, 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 ти виж го докъде е той. Тонка, отиваш от тук, брат ми. О, там се затъна, ела, оттам се затъна. Да. Нещата са се променили много. И ще трябва да газим малко в джунглите, за изобщо да успеем да стигнем канала. Хубавото, че това е последното препятствие и стигаме на правилния канал. Пишете долу в коментарите, искате ли да нощуваме на остров. Не, не. Не, вика. Пичове, ако искате да подкрепите този канал, може да го направите като смачкате бутона абонирам се с крак и си купите мърч, новите свитчери на Twitch Fishing. Децани и служебни. Така подпомагате на мен, на колегите и на тия диви приключения да се случват. Какво става, нашия? Затова другия път с гащеризон. Малко по малко се учи. Хора, вижте колко е яйцето, тежи около килограм. Първата ни задача е да го щупим. Дали ще успеем, сега ще разберем. Мисля да го халосам първо с някаква пръчка. Първи опит за чупене на щраусово яйце. Хаябунга. Това нещо не се получи. Взимам по-дебелата пръчка. Това беше удар. Щупи се! Щупи се! Бил ти. Да, откъде знаеш, че се щупи толкова леста? Тия викат бургия, давай тигана! Едно яйце пълни тигана! Вижте за какво става въпрос, ето я черупката на щраусовото яйце. Аз си очаквах да е доста по-здрава, защото я разбиват с дрелки, с не знам си какво. Един сантиметър дебела, митове и легенди. Че е здрава, здрава е, ама не чак толкова. Изхаках я с тоягата. Първия път се щупи тоягата, втория път обаче ударих як удар и не успя. Наистина е яко, но не е чак такова, каквото го описват. Сега ще си направим омлет от щраусово яйце. Го разпали, брат. Кроманьонската ще ни е трудно, особено с тия влажни клечки. Дай сега наредим е така 4 дървета да фанеме тиганчето. Според мен и стънки стане, ние пържиме яйце, не мръвки. Споделихме си тук кой какви преживявания е имал в миналото и двамата успяхме да запалим огъня. Но огъня е факт, а преди малко валя дъжд. Сега слагаме яйцето. Това си щупи зъб, човек, като го хапнеш.
Направихме страшна мамалия. Малко дървесина, као Bushcraft Nature. Топ, крехко е. Не си ял такова. О, бе, това е. Е така и мога да нощуваме тук. Общо взето, малко по-меко и мазно от има вкус на, ако сте си правили на циганска любов, печките тия металните на вестник, е на такова има вкус. Може би, защото вкарахме малко дървесина. И кал. И кал. Но е уникално. Хубаво е. Има ли аптеки наблизо? Точно се едно яйце на вестник от баба ви. Бруталия. Как е? А? Хубаво. Хубаво, нали? Да. Тонка, хапни си, бе. Не, но само... Аз и Ники да сме в интензивното тази вечер. Не. Аз ви казвам, дайте да си отстреляме един глигант преди сезона, докато има жар. Давам, къде е? Да. Е, трябва да е свършил работа. Айде сега да угасим огъня, да не стане някоя беля. Да, брат, то пълни на там, какво? Няма да можем са. Ама всеки бутиш. Май оцелихме дървото, тук е за гъщеризони. За съжаление, острова отпада. Още в началото видяхме, че водата е придошла много и няма как да дойдем. А ние сме с къси бутуши. Път да дойдете с бутуши, то път не може да се мине. И то не може да се мине да. С бутуши. Пак не сме, ако бехме с бели кецове, щехме да преджапаме. Така че опция, кой знае каква друга нямаме, освен да... Званиме на старшия. Званиме на старшия. Ще малко да направя рекламка на тия бутуши. Адски леки и удобни са, нереално са леки, за 50-60 кинта са и са топ. И за зимата не усещате студ и са много леки. Това, което е най-важното, се носите си с кецо. Та затова сме ги обули. Прекъснахме на човека белота. Вместо да си играе белот, сега ще въртим около острова отново за разпери. Дунава си е качил доста хора. Последното видео е тук, буквално се разхожда. Ай, сега, много, брат. Ти на бриза ли беше? Не, едва ли. Аре, бе, тигре! То обаче се удари нещо странично. Чекай, дай ще му помоги. То е добър. Хубав. Хубав, хубав. То ти е пуша и се. Да, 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 виж го как е. Виж го как е гръмнал. То мой да е по-голем, брат. Да, да, то беше бърз. Вътре в гърлото го е взял. Това беше най-голямата риба за днес, 63-4 см, 60 плюс. Сега ще я мерим да видим дали е най-тежката. Доста голямо прасенце, пак удари на агарончето. Голяма свиня, страшен кеф. На острова ги нямаше штуките, обаче сребърните стрели поне са тук и са активни. Спрейчето за чистене и спрейчето за мъгла. Види, че го снимам на клип. Е, това е чистия хора, а другия е за спрейла. Почна да ви се замъглявят, него още не съм го тествал, по 5-6 лева са и са доста добре да си ги носа при мен. По-сомаджийско, отколко възперско. Но факт, че онова там къде си търбуши. Става, бе! А, още един! Давам! Моя се откачи, аз опрех въдицата, той се тръска. Това е голямо, бе! Голямо, бе! Кво стана, бе? Не знам, човек, виж как мудра на дна това. Да, ако знаят, беше друго вече да се скрашува. Гаранция? Да. Е, как така те сгана, бе? Какъв отпор даде, брат. О, дърте, дърте, дърте. Приближи му го, бе, Ники. Браво, бе. Метай, метай тук, метай. Браво, бе, момче, я го мерни. Как по едно и също време ни удари, братле, ама мене у въдицата, у кой ми опре? Не, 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 у Ники, у тебе ли ми опре въдицата? Баща. Баща ти ли? Да, да, и не беше. Дайте клещите.
Немаше на къде. Вика, тук трябва да фанеме и верно фана. Кай, честно. Ама моя беше малечек. Дали рибата, дай, после. Ще да го опака. Залеза. Искаме един. Риба ли бе? Къв кантар, бе, брат. Давай да, да ловим. Пускаме един. Вадиме друг. Стана мазало от разпери. Дай кеп. Кантар, къвка. Кантар, да. То с репозе. Тук верно са пръстите. В камера сме. Кажи какво си тук. То няма да е лесно. То най-борно от нещата. Мой. Говориш, това не ти дадеш, това ще е някакво прасе. Не, просто е много бърна. Аванса не съм го местил. Къде те зе? Не знам. Не гледам. Чакай, че аз така натнах, сега ще изчакам да минем на клоните. Батко, а не бе! Само изчаках да мине клоните и го праснах. Ама имам и удар. Ии, какво става бе? Ти още не мога го кепнеш, то ли? Батко, тука са зверове. Тие как се завират под лодката? Дай, дай един я да го шапшаросам. Дай, ама това. Дай, поне не фанат, кой? Преди да сме се обърнали от лодката. Стара манджа с гроза. Не става, човек? А? Не става. Нали? Аре бе, нали ги потеше? Майко, какво е пръстце? О, да, мани, ти да не е голен, то си че да бъде. Вътка. Ой, дърпай, вали. Гледай го, брат. Малък е, ама се е качнал отвън, а? Он е добър. А то се е центровал отгоре и не ще да се... Не ще я се предава, не е в устата. Аре бе! Гледай го бе! То отвънка, аз след това ти казвам, човек, като са в устата са по-покорни. Обаче удариш ли го отвънка... Гледай го! Направо къс. Така си забил... Аз не мога да... Дай го тук. Дай го тук на операционната. И то кеп много ги фаща. Чакай, не ни забие. Не можеш ли да си го извадиш? Не, защото воблера мина отдолу. Свети, откачи от рибата. Откачи го от рибата, бе. Право, да... Видиш как съм го зачаткал. Едната в вирлата. Гледай, братле. Жестоко. Така съм го изчал, аз стрилче. Той затова се бори това мое толкова много. Вие до тук слезахте? Не. Да сте напред, поне 20. На Сантове пак е 60+, брат. 3 не има. 2 и нещо е. 2 и 2, 300 си имам. 63 Санта. Е, такова чудо на чудесата не е било. Една 50-ка и една 60-ка. Ето. Една 50-ка и една 60-ка. Е, такова чудо на чудесата не е било. Тримата удари, мазало. Аре да ги пускаме ти риби, преди да са си отишли. Оп, трагна си. Аре, бачко и ти. Е, такова аре си пия на разпер. Не е била никога. Айде. Аре. Оф. Дай, бе, Ники. Как ще ще я ти сгъна да гекито, ама ти е тука си изроди, бе. Човек, аз това цял ден не е бил. Да. При
приключението беше епично. Сега отиваме да го полееме в някой ресторант преди да си легнем, защото такъв риболов се случва веднъж на 100 години. Може би общо за деня хванахме 30 кг разпери, като си има предвид, че 5 часа бяхме на острова да вариме яйцето. Надявам се видеото да ви е харесало. Чупете subscribe бутона, абонирайте се, по този начин ме подкрепяте. Щупете към батарията да не изпуснете следващото разперско видео. Ако искате да ни подкрепите, може да си вземете мърч, може да си вземете Twitch Fishing Box за разпер. Тук долу в коментарите с този, който аз тръгнах, или Воблера Бияч. Ай сега да ви вода на ресторант да ви почерпа за добрия риболов.